гости, добър вечер. И добре дошли на поредната изложба в галерия Ларго. Тази вечер празнуваме нашата 11 годишнина, 11 години от създаването на галерията, с една прекрасна изложба, която се нарича 11 откровения за светлината. За изложбата сме поканили 11 различни автори от цялата страна. Голяма част от тях за първи път показваме в галерия Ларго, част от тях се показва дори за първи път във Варна. Едно много хубаво послание тръгва от тази изложба. То тръгна още когато видях за първи път тази картина на Владимир Пенев тук. Виждате тази прекрасна живопис, пълна със светлина. Цялата картина е като една поезия, като едно съвършенство, чисто бяло и буквално неръкотворно. От тази картина ми тръгна и идеята за изложбата. Междувременно започнаха да се редят авторите, да каним различни автори. Те с радост и голяма радост и за мен приеха нашата покана. И така, лека по лека, изведнъж ние направихме една изложба, която мисля, че всички от вас виждат, че се получи нещо прекрасно, нещо светло и нещо много неочаквано дори за самата мен. След като Владимир Пенев, който е много добър съвременен живописец, той е поет с четка, син на нашите най-велики български поети Пенев Пенев. Той обаче не рисува със слон, той рисува със четка. След като той прие нашата покана, ние решихме да поканим още няколко художници, които са негови приятели и също като него са от първия випуск на Съвременната Русия в Националната художествена академия. Така, поканихме Николай Янакиев, който ще видите там на тази стена с четири творби. Николай Янакиев, който с неговите много живи, много буйни, експанзивни цветове, той рисува светлината чрез тези ярки багри. В неговите картини сякаш светлината пулсира в някакви неподозирани за нас измерения. Така Николай Янакиев също е този първи випуск. Друг автор, който е от този първи випуск, е Ели Станчева от Пловдив. Ели Станчева е автор, който ние не за първи път се представим в галерия Ларго, но преди 10 години сме правили самостоятелна изложба. Тук тя участва не само с тези две картини, но и с тези, които са на витрината и ще видите в този мек и нежен пейзаж. По същия начин, уловена светлината, така както пейзажът е зимен, така както светят малките прозорчета вече на свечеряване, така на предния план виждаме белотата, чистотата на снега, който е уловил светлината. Вечерната светлина, която се отива, обаче тя е начало на един нов ден, може би. Друг автор, който поканихме и който също е от тази приятелска група на Владо Пенев и на Никина Нахев, това е Здравко Палазов. Здравко Палазов, виждате тук на тази, изпълнена тук на тази стена, с тези две труби, като една от тях се казва точно светлина. Здравко Палазов много често рисува своите творби, библейски сюжети, много често рисува тези дълговечни човешки истории за това как някой ще нахрани ближния, ще напои жадния, както говорим по творба, и как в неговите творби, много често, неговите герои, те са носители на светлината. Не само на светлината, която разпръства мрака, физическия мрак, но те са и едни духовни хора, които са носители на светлината на духа. Още няколко автора за първи път се представят в нашата галерия. С голяма радост искам да отбележа участието на Долорес Долова с тези тук творби зад мен, както и с двете малки композиции, които са на среща на колоната. Долорес Долова е една художничка, която не се нуждае от специално представяне, защото всички много добре я познават като автор. Тя има особено отношение към нашия край, тук към Варна и към морето, защото едно от любимите ѝ места, от които рисува, това са Каварна и морските кътчета край Каварна, Болата, заливчетата, морето. В нейните картини много рядко ще открием белия свят, но въпреки това, с тези невероятни маски, които използва, с тези невероятни багри и колори,
Нейните картини ви ще открите едно меко сияние и в нейните картини светлината идва от самите сюжети и от самата аура на художничката. Те винаги сияят. Така че добре делува тези невероятни, заредени с много-много тиха емоция и любов към морето и пейзажи. Те е като едно дори не само в тази вечер, която е изложба, но и в колекцията на всеки един музей, в който тя присъства и в всяка една колекция частна, която тя присъства. За първи път в нашата галерия представяме с радост едно много значимо име в българския художествен живот, в българската живопис и българското изкуство. Това е Димитър Рашков от Карлово. Този прекрасен живописец и скулптор е един носител също на светлината на духа, защото не знам дали някои от вас знаят, може би не знаете, и сега е тук и мястото да го кажем. Димитър Рашков е един голям дарител на различни, не само за различни благородни каузи, но той е дарявал много често скулптурни композиции за училища, за общини, за църкви. Той е подпомагал възстановяването на Желязната църква. Така че той, освен прекрасен скулптор, той е един светъл дух, един светъл човек. Димитър Рашков тази вечер се представя освен с пет пластики, които ще открием, където тук ще ви в другия ръч видите на Архангел Михаил, а тук ще видите тази скулптура, която се нарича Бог дарява сърцето си. Той, освен с прекрасните си скулптури, тази вечер участва и с живописно петно, което ще видите там на стената. Друг автор, който представяме за първи път в галерия Ларда и за първи път във Варна, това е млада Сицилиана Узунова, много талантлив художник, много интересна, много различна авторка. Тези тук три платна, както и двете картини на колоната са нейни. Сицилиана Узунова рисува един много интересен, непознат за нас свят. Може би това е нейният вътрешен свят, може би са някакви нейни разсъждения, някакви нейни съновидения, но в картините ви също присъства, както всички от вас забелязват, светлината. Светлината, която е пробива мрака, светлината, която ни помага да бъдем добри. В горната пък картина, която се нарича Телерифа, в тази картина пък Цицилиана е уловила и е донесла светлината на един други светове. Тя е била там, в Телерифа, и толкова е била вдъхновена от именно различната светлина, така че е създала няколко проби, една от която вижда тази вечер тук експонирана в тази експозиция. Друг един автор, който е много интересен, също за първи път във Варна и за първи път в галерия Ларго, това е Татяна Харизанова. Татяна Харизанова влетя буквално с летящ старт в изложбата, защото в последния момент се включи и слава Богу, нейни творби ще видите тук на стената. При нея светлината идва като едни проблясъци, като едни малки блещукания, които разпръскват мрака, защото тя използва доста тъмни краски в творбите, които ще видите експонирани. Но в същия момент, ако забележите една от творбите, която е в червено, с трети малки къщички, както тъмен е фон, както тъмна е нощта, така и едни малки светлинки проблясват по ръбовите на покривите и ни показват, че там има някакъв дух, някакви хора, които живеят и техните души също светят. Разбира се, с радост представяме за пореден път в галерия Ларго един прекрасен живописец с Пловдив, Васил Стоев. Едно много утвърдено име. Той е много добре прият в европейските изложбени салони. Даже в момента има открита, от една седмица има открита самостоятелна изложба в Париж, в центъра, в Париж, в една галерия. Така че Васил Стоев с четири пейзажи на стената до Николай Енакиев ще го видите. Неговите творби също носят светлина. Вие виждате там как композицията е изградена чрез противопоставянето на тъмното и на светлото и на цветовете, които изграждат или вятърните мелници, или горския пейзаж, който ще видим. И от тези картини отново виждаме нова светлина. Един друг автор, който майче е отвън, и ще го призовем, ако някой от вас го вижда, Петю Маринов.
Петю Маринов е един много добре познат варненски автор. Любим на варненската публика и не само. Той е познат като един от основателите на ателиетата в Вулкан. Знаете, ателиетата в Вулкан са едно формирование, един прецедент в българската художествена история, повлиял изключително много и до ден днешен влияещ на развитието на художествения живот в България. Но Петю Маринов последните години работи в живопис и тази вечер се представя с две платна, които ще видим там до, на колоната, с които започва експозицията. Тези творби са вдъхновени от пътуванията на Петю Маринов. Едната творба е Венеция. Всички знаем как любимите теми на художниците са Венеция и Венецианския карнавал, тук ще открия не гондолите, тук ще открия маските. Маските на хората, зад които маски светят нечии очи. Зад всяка маска много често се крие една нежна душа. Върша ето на тази стена Здравка Василева. Здравка Василева, чиято прекрасна творба ние използвахме за да сложим на плаката на изложбата. Здравка Василева е живописец, който не е толкова познат във Варна, но тази грешка ние ще направим всичко възможно да поправим, защото тя е особено интересен автор. Нейните композиции, в тях винаги, дори когато няма човек, в тях винаги се усеща човешкото присъствие. Ето този натюрморт, който тук на стената, с неговата светла и тъмна част, като че ли е една от най-силните илюстрации на изложбата. Едно разполовяване на живописното платно, една тъмна част, една светла част, в същия момент виждаме, че светлата част ни напомня за красотата на живота, за красотата на природата и на нашите мечти. А тъмната половина ни напомня за красотата на нашия дом, за красотата на нашия уют, за красотата на нашите споделени мигове с най-близките хора. А в другата проба ще видим пък как светлината, която в цялата изложба присъства и в цялата изложба може да открием думите. Тази картина светлината влиза, нахлува в нашия живот, облива модела и може би подава сили за ново начало. Надявам се, че ще се възхитите както мен от тази изложба. Надявам се, че ще бъдем отново в следващата година заедно. Надявам се, че многобройните ни експозиции, които предстоят, ще бъдат винаги така интересни, както тази. За тази година мисля, че добре си свършихме работата. За следващата година да се пожелаем всичките ни проекти да успеят, защото знаете, в 2020 година ще бъде четвъртото издание на международния екскурзивен конкурс. След това в септември месец част от творбите от конкурса са поканени и ще гостуват в Антверпен, една от най-известните белгийски галерии, графични, където ние ще покажем най-доброто от международния екскурзивен конкурс. Нашия кураторски проект, който ние на 35 български автори, който ние създадохме тази година специално по покана на Италианската екскурзивен асоциация, тази година ще бъде показан също в Белгия през септември в Сент Николас, където е един от световните графични центрове. Така че, освен да ви пожелая от края на нашето експозе, ви пожелая много светли празници, които предстоят, ви пожелая да сте все така заредени от светлината на изкуството и от любовта си към изкуството, да бъдете много здрави. Благодаря ви отново!